домакин в двубоя, където Милен Стоев и Борислав Цонев се завръщат след наказание, което е чудесна новина. Феликс Ебоя, Ебоя все още не може да започне явно от първата минута, защото е на пейката. Но Бойко, акцент тук около формацията в предни позиции, защото Ема Мите так не е в тима. Иван Тилев попада в стартова 11-торка, а не че е за първи двубой това. По-скоро, как виждаш различната конфигурация, когато отдясно е Иван Тилев, отляво той е спрощава най-малко, защото Тилев е с десен крак, а Ема Мите так с ляв. Сега, не веднъж съм защитавал тезата, че Тилев е един много качествен играч, който все още не може до край да разкрие своя потенциал. Сега на фланга дали е точно тази негова позиция за един футболист с сходни и с такива като неговите качества, възможности да играе отляво и да влиза навътре е много добър вариант, защото той има и визия за продължение на атаката и така нататък. Ясно е, че тук взаимодействието с Офор на тези флангови играчи ще бъде определящо за тази острота на атаката, за която говорих преди малко. Също така трябва да кажем, че има промяна и в полузащитата, където с Котев Шейх Хюсинов Илия миналия матч не бе убедителен, допусна много брак и явно това е и причината за неговата смяна. Милен Стоев реално е човек, който го замества като бройка футболисти, но всъщност Стоев ще играе като защитник. Това премества Джоан Хюсинов по-напред, както и ти сподели към става на Ботев. Да кажем, че и Боби Цонев дава допълнително опции в контрола на играта, върху изграждането на атаките също. Когато имаш Борислав Цонев, може да сподиш един по-дефанзивен халф, най-общо да наречем по този начин. Отиваме към тима на Ботев Пловдив. Там доста интересни новини. Николай Минков е наказан. Доста хора висят с картони. Няма смисъл сега да ги изборяваме, тъй като наистина бройката им е сериозна. Защо обаче Матвей Игонен спрямо отсъстващия дори от групата днес титуляр Хидеят Ханкич? Аз нямам спортотехническо обяснение. Може би има принудителни причини за тази смяна, защото виждаме, че не е, както ти каза, и Ханкич не е и на скамейката. Да кажем, че може би и Перера е един от играчите, които висят с картони, но въпреки това е вътре. Може би бъркам, но някакъв